Здравейте, приятели! Както всяко начало, и тук ще започнем малко плахо, докато се ориентираме в обстановката. Тази поредица от предавания искам да я направя с хора от музикалния бранш. Музиканти, композитори, продуценти, аранжори, изпълнители, тон режисьори и други. Много често по-голяма част от тях остават в сянка, но по принцип те са създателите на песните и на музикалните произведения. Предаването няма да е точно за по-фолк или само за народна музика, изобщо ще бъде за музика. Същевременно ще приемам и вашите предложения за канене на гости, които са много интересни за вас, за да може да върви предаването в правилна посока. Днес на вашето внимание съм поканил нашия голям приятел и мой приятел и на много от вас, известният продуцент, изпълнител, музикант, композитор, текстописец, аранжор на музика, господин Стефан Статев. Добре дошъл, Стефчо. Благодаря. Мисля да ти дам думата да кажеш основни неща за теб, твоя творчески път и биография. От 5 годишен свиря на акордеон. След като бях вече в четвърти клас, семейството ми се премести от едно хасковско село в Димитровград, където постъпих в детската музикална школа. Свирях на виолончело, продължение на 3-4 години към школата, така че смених акордеона с класически инструмент. След 7 клас продължих образованието си в средното музикално училище в Котел и се върнах вече към фолклора окончателно. Завърших го успешно. По време на училището 4 за 5 курс има голямото щастие да бъде от групата, която представя България на 10-я световен младежки фестивал в Берлин, на който станахме и лауреати. След това беше и казармата, после дойде и висшето образование. Завършил съм Висшия музикално-педагогически институт от Дел Фолклор. Това е сегашната академия за музикално-танцово и изпълнителско изкуство, изобразително изкуство в Пловдив. Последната година като студент с още двама мои приятели бяхме и оркестранти-солисти в държавния ансамбъл Пирин Благоевград. След това се ожених, прибрах се в Димитровград и започнах като диригент на ансамбъл Китна Тракия Хасково. След 12-13 години в ансамбъла дойде демокрацията, бях 2-3 години учител и след педагогическия си стаж започнах и като музикален продуцент на най-голямата фирма, музикална компания. Фирма Pioneer. За изпълнителите на която съм направил стотици песни. Обикновено това са десетки песни на Десислава, Ивана, Малина, Таня Боева, на Милко Каладжиев, Славка Калчева, Весела, Валя, Камелия, много това. Мария. Мария много. Ако пропусна някое име, просто да бъда извинен. Освен това, ти си работил и за други фирми и за други изпълнители. Да, разбира се. Правил съм песни Тони Стораро. Тони Стораро с Десислава също дует. Дори песента Не заслужавам на Тони Стораро стана балада на годината. Всъщност, гордея съм много и с една песен, която я правихме с тандем с Тодор Димитров, изпълнение на Десислава. Това е песента Бели нощи, която стана песен на десетилетието. Да. Тук искам да кажа на всички, които те знаят, които са се занимавали, но тези, които те първо ще се занимават с шоу-бизнес, да им кажа, че тоталният мегахит при старта на един нов изпълнител е задължителен. Защото той по най-бързия начин се класира на музикалния пазар. По най-бързия начин става много търсен. Колкото е по-търсен, има повече участие и концертни изяви и неговият хонорар е по-висок. Пъти. Демек, трябва да има хит, за да станеш много добър изпълнител. Иначе много пъти пробваш, а тая песен, а оная, но трябва да се нацели хита. Точно така е. А ти си обигран в тази посока. Ами работа на нас, музикалните продуценти, е такава, че да прецениме точно възможностите на даден изпълнител и заедно с
след като сме взимали точното мнение, точните възможности, точното излъчване, гласови данни и така нататък, да подберем най-подходящата песен, която ще го изяви в най-пълна светлина. Ти фактически започна 1992 година Pioneer, още от самото създаване, и беше в фирмата през най-големия неен цъфтеж или растеж, как да кажа, при най-големите успехи на изпълнителите. Да, да. И след твоето напускане 2005-та, нещата тръгнаха на другаде. Просто почнаха хората да правят записи в други фирми, песните почнаха да ги правят, диджеи, не музиканти, и нещата тръгнаха в по-различни посоки. Ами, от това пострада целият шоу бизнес, между другото. От това пострадаха и самите изпълнители, но тези, които продължиха да правят хитове, си останаха някакси в хоризонта. На ниво. Поп-фолка почва с кавари. И нашия поп-фолк започва с кавари. Да, това е световна практика. Това се случва не само в България. Има и много други световни образци на много популярни групи. Да не ги изброяваме тук, и песни на Лили Иванова, Камино, Йорданка Христова и много-много други изпълнители. Но това си е световна практика. Най-добрите образци да бъдат някакси и в друг вариант. Сиреч, нашите да ги побългариме. Но ги правихме песни, които са си тук от балканските народи, от Сърбия, Гърция, от Турция, Румъния. После дойдоха и песни от Израел, тъй като мелодиката и възприятията на българина са близки до тези. Ние все пак сме си страна от балканския регион. Да. И се възприемаха много добре. Ами, примерно, Сарит Хадат, много от нейните песни, от нейния репертуар се изпълнява в България. Много певци записа нейни песни, да, да. Но при нея наистина нейните песни са близки до нашите, защото тя има екип. Нейният екип е около 30 човека. И там има и гърци, има турци, бозукари, много добри музиканти. И затова музиката и се слуша много в Балканския полуостров. Защото нейният екип са много известни, много добри музиканти. И не са само от Израела, има и от балканските страни. Големи професионалисти са просто. Това е задължително. Тук ние също работим по това. И се личи. Някъде, където нещо не се получи, то е правено от някакъв самодеец. Или, както ти казваш, диджей, който събира лупове, скалъпва там някаква компилация. Макар, че има и такива успешни. Има попадения, да. Много, но това е много голяма рядкост. По принцип всичко сега върви на конвейер. Темпо 95 или 96 с един и същи луп. Всички диджей правят едни и същи песни. И примерно Азис или Патони Стораро, някой реши, особено Азис, реши да направи някоя песен различна, тя става веднага хит. Сега, тук може би трябва да споменем нещо важно. Всеки изпълнител си има индивидуалното изпълнение. Всеки изпълнител трябва да изпълни онова, което ще му приляга най-добре, това, което ще изяви най-добре, ще изяви и него, и песента му, която изпълнява. Ако това не се случи, нищо не се получава. При мен, така през годините, наблюдавам един голям парадокс по отношение на изпълнителите. Когато говоря за парадокс, тук говоря вече за хора, които професионално се занимават с пеене. Да. Обаче всички пеят по един и същи начин. И не правят впечатление. А тези, които не са учили музика така, както трябва, професионално, те си пеят по своему солово пеене. А онези, които са учили по един и същи начин нещата, те пеят хорово. По един и същи начин разпявани, един и същи начин звукоизвлечени. И те не се различават. При тях успеваемостта е много, много по-трудна. Те са единици, които са пробили. Единици. Може би от мъжете Туазис, Десислава и Преслава. Са тези, които наистина владеят певческа техника. Галина също. Галя. Пее и тя. Галина. Джена пее също като Преслава. На Галена първите две песни също аз съм ги провел. Едната, можеш ли, беше голям хит на времето. Тя с нея стартира всъщност.
Но по принцип всички почнат с кавери и понякога с една песен може да стане милионер. Да. Така беше. Просто имаш ли един мегахит, ставаш изведнъж най-търсени, най-скъпо платени и с най-много участие в концертни изяви. Аз обаче се възхищавам нагоре, защото тя е единствената певица в България от по-фолка специално, да, която се пее нейния стил и почти на 100% нейни песни, да, да, успя да запази всичко и да се реализира. И сега Глория, къде да я чуеш, знае, че е Глория. Е, тя си единствена. Просто тя не може да бъде обърна. Тя като нашата Лили Иванова. Всичко да дава да си има репертуар, песните да останат и два са песни. Докато точно тук на другите певици, като чуеш една песен и след това чуваш на гръцки, чуваш на сръбски. Да, да, да. И се оказва, че... Ами, сега това е част от вариантите, които професионално са изучавали музика. Значи с народната музика ние сме изучавали, че всяка песен вариантност. Има един термин вариантност. Това е различните варианти на дадена песен. Сиреч, когато има вариантност, една и съща мелодия има няколко текста, говоря за народните песни, или един и същи текст е с няколко мелодии. Това на практика го получихме и при кавър версиите, когато примерно една и съща песен има няколко текста на различни изпълнители. Да. Обаче по-добрия винаги си пробива и отива напред. Добре, сега като се направил песен за толкова много изпълнители, как се отнасят към тебе? Поздравяват ли те за рождение дни? Има ли някаква признателност? Е, някои се сещат, други не. От време на време. От време на време. Какво да правя сега? Всичко е, всичко си е с времето. Но мисля, че тук трябва вече, за да наистина трябва да обърнем внимание на тези, които вече са пораснали достатъчно, добили са някаква певческа техника и просто трябва да им обърне внимание така, че да им дадеме да се реализират. Като хора и от Балканска академия на талантите, при нас е заложено именно и такова нещо, да подпомагаме млади изпълнители. Аз лично смятам от 1 септември да открия курс по музикално продуциране. Значи, това е една супер финна, много интересна материя, специфична за България. Уникално специфична, защото България е малък музикален пазар. Тук нещата се случват много трудно, но когато се случи един хит, той мачка всичко останало за един период от 7-8 месеца до година. Друго не може да просто да изплува. Да. И всъщност това е големия успех. С една дума ти можеш да обърнеш на всеки един индивидуално внимание, за да му подбереш песен, и да, репертуар, да, с която сме оправили на сцената. О, но както съм го правил на много певици. Да, да. Те са десетки. И то са от най-изявените на България. Където видиш, че не можеш толкова много да пее, не е много добра, тогава... а дискотечна по-бърза песен. По-лека, да, няма, да, по-лека да няма песничка. Толкова, не, таки... Важното песента да е въздействаща. Ако е балада, трябва да те накара да се разчувстваш, дори да се насълзиш. Ако е друга, от шегата да те разсмее. Ако е друга, може да бъде и да те провокира, което е задължително. Само така една песен прави впечатление. Само когато засегне най-тънките струни на душата. Да. Последно време стана много модерно да се правят мешъпи. С да, различни песни, миксове. И виждам, че много от песните, примерно и твои песни има в тези мешъпи. Някой пита ли те за нещо? Авторски права, ти твоите неща са регистрирани като моите в музикалото? Да. Не, никой не е питал, но аз мисля, че нещата, докато не бъде подписана акта, няма да се регулират както трябва. Има един друг проблем в случая. Хайде, оригиналите събрали са ги там в някакви компилации и ги изпълняват, обаче има много млади, нови изпълнители, които също са подбрали от тия нашите хитове, събрали са ги и те ги изпълняват. Искам да им кажа, че това може да стане и по официалния начин, с актуализиран, актуален, днешен аранжимент, който да по друг начин, съобразно днешната мода, тъй като и музиката е като другата мода, като прическите.
тя също си носи своите характерни особености, така че да бъде актуална спрямо деня. На тези млади хора, които могат, но които могат да изпълняват нещата както трябва, винаги бих им помогнал, винаги биха стъпали директно върху мега, като тотални мегахитови. А тези, които са по други, по кавър версии, най-лесното е на един силен текст да се направи нова актуална музика и обратното на една класическо, на една класическа мелодия, тотално хитова мелодия, да се направи и втори текст. Да. Така че самият изпълнител да бъде в час с модата, в час с деня, так и да се изяви най-добре. Тие видеоклиповете, като погледнеш, всички са еднакви. Всеки гледа от това. Както да, всички песни са 95 час темпо, така и всички клипове с скъпи яхти, с модерни туалети, с коли. Да, да. Всичко да. Едно и също. Това действително сгонява, но просто ласкавината го изисква да го има, защото и на Запад са така и нашите трябва да са така. При клиповете искам да кажа нещо. Значи, аз съм работил с десетки изпълнители от то най-изявените. Понякога аз не мога да ги различа, защото един и същи гримьор ги прави, едни и същи прически имат и докато не им прочета имена, аз също трудно ги различавам. Защото са едни и същи хора. Значи, преди години в една жълта преса бяха писали една моя хвърковата фраза. Ники Стойнов беше я писал, че, още в началото, че българинът слушал с очите си. Да, това беше тогава, но в днешно време се отиде прекалени крайности. Нещата повече добиха порнографски израз. Видео. Горе за видеото. Порнографско съдържание. Да. Ами не е необходимо чак там. Песента е за слушане, филма е за гледане. Това е. Тъй като преди ставаше въпрос за компилациите. За тези мешъпи. За тях ли? Да. Хубаво е да ги има, защото все пак един изпълнител по този начин се рекламира най-добре. Той показва най-доброто. Тавана на своите постижения. Как може да пее различни песни в един ритъм, примерно, или сега, размер? Нещата могат да се регулират. Аз отдавна настоявам. България можеше при 12-13 години да подпише акта. Акта, това е Световната агенция за защита на авторските права, но това нещо и до ден днес не е направено. И тук най-много сме ощетени ние. Не само които правим музика, които правим песни, които правим текстови аранжименти, клипове. Тук много са ощетени и също хората, които създават филми, които създават софтуер, които създават игри. Ако нещата бяха урегулирани както трябва, нямаше на пазара да има все и все. И хората да не могат да се ориентират. Нещата щяха да имат съвсем друг финес. Да ти кажа, аз понеже тук съм записал турци, гърци, най-вече в Турция как са организирани нещата. Като запишеш една песен или две песни, да, колкото и да са, ти дават от техните, имат два музикаутора, дават ти някакъв номер. Да. И ти го слагаш тук на записвачката на Macintosh, има съпоставят номера. И тия номера вече навсякъде, където са пуснат в Турция, се знае, че тази песен се слуша. В радио, телевизия и такива неща и си получаваш процент от тая работа. Отделно получаваш и пари от участието на изпълнителя. Това е задължително. Продуцентът ги разпределя парите. Примерно отиваш на концерт, ти си, имаш три песни, музика. Имат определен процент, ти си получаваш процент от това участие. Той ще, да ще вземе 1 милион, ти можеш да вземеш 1000 лева, но просто ги вземаш. А тук при нас певците и отиват, пеят си на плейбек, може да не изпее нищо, ще вземем 5000 лева, ти няма да вземаш нищо. Имаше един случай, тук дойде един турчин, с още трима български турци, те привеждаха и записваме тогава на Марго, си спомням, Калинка на турски. Uh-huh. И те трябваше да кажат, нали, как да го изпее правилно. И той е турчин, аз гласа и отивам за работа, вече трябва да тръгна. И да, говориме при това колко песни, че имам стучици песни, така и така. И той ми каза, къде отиваш на ресторан, ще свиря. Как ще свириш на ресторан? Той казах,
имаш стотици песни, авторски на ресторант. Викам, мен няма пари. Викам, няма, викам, аз имам 8 песни, викам, и съм милионер. Да, студио има и нищо и не работи друго. С 8 песни. Представи си. Ние има, аз имам 1000 и колко и нямам 1 лев. И какво правим? Нищо. Да сме значи... живи и здрави. Да, ама... И на нашия прозорец се изгрява слънце. Просто всеки примерени да както си... трябва. Да, не е разпределено както трябва. Баницата, он е, дето казваше, постната пита, при нас ние даже не и постаме няма пицата. Голяма борба, знам аз, понеже се интересувам от и ми е любим Южен вятър сръбски. Да. Те се изпокараха, 4 години договора свърши, той ги направи много добри изпълнители и много пъти са правили интервю с него и той приказа в Германия, казва, има концерт сега и те пият мои песни. И аз една стотинка не получавам. Вика, иска да се разберем, нали, на всяко участие, както е в Америка, Турция, да взема по някакви пари там. Обаче и те, и те няма. И се отказаха, и се скараха, и няма нищо на някакъв. При Сърбия не е подписан акт. А Митко Петров, нашия приятел, той е в Германия. Говорихме наскоро, точно беше даже свързан разговор с едни песни, които сме правили. Даже едната беше тая, мъжете всичко искат. Ти имаш даже песни в филм, нали? Да, в да, Италия, да. Който участва. Не, български филм на братя Чичкови, който участва на Палмата в... Милано, да не? Не, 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 във Франция. А, Франция. В, на Златната Палма. Uh-huh. И какво за Митко Петров? За Митко Петров говорихме наскоро. Той ми се обади за... точно за тая песен. Казва, ти чули, тя е вкарана там в една компилация, тая нито е питала мен, нито тебе, тя е някакъв нова изпълнител. Да. Такава. Абе, вика в Германия, той понеже и там ходи по клубове, свирят, казва, за да отидеме, Евъргрини, каквото свириме, веднага се прави един разшилен списък, една плейлиста, на която той отива и внася пари в агенцията. Да. Съобразно, за да ги изпълняват тия песни. Точно така. За да могат по клубови и концерти да изпълняват този репертуар. Там е дори в заведенията е така, но говорим тук за Штатите, Канада, много, много. Целият свят почти. Ние сме единствената такава пиратска държава. За мен тя нанася и голям ущърб на нашите деца и внуци. Тъй като в момента те гледат безразборно интернет. Без, ама с часове по цял ден. Те се превръщат в зомбита буквално. Консуматори, абсолютно. Абсолютни. И то само едни такива детски игри, музика, филмчета. Ако тези неща бяха платени, никой родител нямаше да дава така самоволно да се гледа по цял ден и дето буквално да се другира с такава интернет информация. Да. Ти си народен музикант, между другото. До сега говорим само за по-фолка. Да. Почти половината ти живот е минал в... Да. Народни хорове, ансамбли, много хорове, знам, че си водил. Да. В доста ансамбли си свирил и в Благоевград, и в Хасково, и много аранжименти имаш и в Българско национално радио, в Балкан София. Да, Балкан Тонен дълго да. Среща плоча с ансамбъл Кит на Тракия на мои музикални произведения. Да, произведения, на които аз съм и изпълнителя, и автора, композитор, аранжор и всичко. Както и в националното радио имам също записи. И какво се оказва, че оттам получаваш някой лев, а от песните, дето имаш стотици песни, не получаваш нищо? Е, така е понякога. Нещата трябва да бъдат урегулирани, но има неща, които ако се поемат по този начин, по който ние сега започваме да изговорим. Аз същото нещо бях го споделил тук и с един мераклия за шеф на културата. Не за шеф на културата, а шеф за министър на културата. Даже дали не той, беше той, и министър. Той е министър. Те го направи за няколко дни, беше министър. Барабани то... са на Кукубент. Той ли беше? Вельов. Да. Вельов беше, мисля. Да, да, той също. Говорихме така надълго и на широко за акта, но нищо конкретно, но той беше и за няколко дни министър на културата. Но трябва да се предприеме една такава стъпка, нещата за да бъдат урегулирани. За всички създатели, за всички творци, говоря, които правят и филми, и музика, и игри, и софтуер, и какво ли не. Абе, ние не може да се обединим нещо музикантите, не знам, що така цял живот. Нямаме никаква организация. И затова нас напрекарват винаги. Ти виждаш артистите,
се борят там, поне правят нещо и отпускат им някакви пари за нещо. Ние цял живот правим музика, един лев не сме взимали за нещо. Ти нали видя колко песни направихме тук, даже и химн за града. Да. Всичките му работи. Ами той, който... се набърка тогава. Ама той, който те оценява, за нищо не става. Да. Разбираш ли? За мен те са по друго ниво от такива хора. Музикант, този човек, ако го оставиш на свободния пазар, ще умре от глад. Не си музикант, не си певец, не си изпълнител, става жури. Нали? Тук наскоро, миналата година записва един певец тук, сега е на жури, жури навсякъде, на много места. И аз му приказвам като музикант, нали, тоя лад, от тия тонове се състои, или по тоя макан. Той казва, това, какви са тия неща, дето ми приказваш? Ами казвам, как бе, ти не знаеш, пееш в макан и джаз, не знаеш какво пееш. Да, ами казвам, аз тогава, като съм учил, аз съм изобрал тия неща. Как, това не ще се забравя. Абе човек, аз познавам вишисти, които не могат да различат мажора от минора. Ами аз имам една певица, която учеше в музикална академия, трети курс, и ме пита, това мажор ли е, минор ли е? Същата е работа. Ами, какво да говоря? Обикновено всички музиканти и композитори имат някакво хоби. Кой е рибар, кой е ловджия, кой е любовчия. Ти какво хоби имаш? По принцип, аз от време на време така ходя за риба, обаче моето хоби е, например, изработката на народни инструменти. Аз съм лютиер още от 1994 година, съм официален член на Задруга на майсторите на художествени занаяти. Направил съм около 200 гадулки, които се намират по всички кътчета на планетата. Даже имаш и в Америка някакви гадулки. Да, от 80-та година имах щастието да бъда с ансамбъла в Съединените щати. Това е 9 години преди да дойде демокрацията. Тогава в щатите ходеха само от мисията, които бяха в ООН-ето, в посолствата, циркови актриси, актьори и ние от фолклорните ансамбли. Беше едно прекрасно турне. Тук мога да кажа пред всички, които ни гледат, че едва ли има друг състав, гледан от толкова много хора. На панаира в Бостън за двата дни бяха продадени 800 000 билета. Това беше в един огромен километричен хангар на пристанището. Бостън е, между другото, най-голямото пристанище на Атлантически океан на щатите. Ако предположим, че половината са били в събота, ние бяхме в неделята в Бостън, значи 400 000 човека е имало в този огромен хангар. Yeah. А ние бяхме единствения гостуващ състав извън щатите. Другите бяха такива, които се занимават на самодейни начала, разни клубове, ирландски, китайски, японски, руски, полски и така нататък. Народната музика е много интересна за чужбина, за чужденците. Харесвате. И аз едно време, като бях с танцовия став репетитор, аз ходих в много държави. В Америка не съм ходил, но и цяла Европа сме ходили. Да. И в Испания, се спомням, дават на по националната телевизия вечерта, в 1 часа някъде, до един реда. И на другия ден, как са договорите при тях, как се разбират, не знам, но другия ден към 9-10 часа ставаме, тръгваме по магазините и се продават касети с наши записи, видеозаписи. Действа са бързо, верно. Представяш си каква организация. Да, да. И плащат момента, майната му това, че плащаха, платиха ни много, обаче ние не взехме нищо. По 500 долара не платиха, на нас не даде по 30. А тогава беше комунизъм, както не че сега. А в щатите ние също правихме филм за България. България 81-ва година щеше да чества 1300 година българска държава. И в едно нью-йоркско студио направихме 30-минутна програма. Мисля, че бяха два камерни танца, едно оркестрово изпълнение и имаше там 2-3 песнички, солови. Човека, който ме записа, даде 5000 долара. Обаче появи се един, каза, аз съм от мисията и сега ако гледа той е същия да ги върне тия пари или да ме намери, пък аз ще ги раздам на хората, които взеха участие в тези записи. Тези 5000 долара веднага дойде и каза, аз съм от мисията от ООН-ето и ги взима 5000 долара, а на нас една бутилка уиски. Пак е много нещо. Не е било на сухо.
А ние по същия начин правяхме в катедралата там на този град, който бяхме. Ние бяхме в един град Хака. Той и до Франция, да, разума, в Испания. Uh-huh. И те са ни платили много пара за тогава, че не се спомням колко, около 5000 долара на целия оркестър, защото ние правяхме доста неща. Да. И ние не ги видяхме тези неща, но понеже имаше турци, имаше гърци там и ние имахме връзка с тях. Имаше, да, някои студенти гърци, които са учили в България или учеха. И с тях говорим на български, пък отделно и турците, нашите музиканти, защото бяха роми, знаеха турски и с тях говорят. Викат, ние взимаваме по 700 долара от изпълнението. На нас никой не даде никакви пари. И както я нареди. И се случи така, че ние спяхме в едни общежитие. И аз съм легнал на тези на два етажа на леглата. Легнал съм и те веднага влезнаха тогава, тие, които бяха водещи, нали, комунисти всички, членове на полиция, на милиция тогава беше. Излизайте всички. Обаче аз бях покрит с чаршафа и те излезнаха всички, аз останах и се спотайвам. И слушам. И те сега това толкова дадаха, 50 000 долара дадаха на целия танцов състав. Сега кой ще ги правим тези пари, това са много пари, някой им дадем, те ще изкупят всичко тук. И никой не искаше, по-добре викат да не даваме нищо. Обаче един Василевски, имаше Бог да го прости, тук беше шеф на партията, сега което трябва да се каже добро, как да, да кажеш лошо, да. Вика, не, по 30 долара ще им дадим, ма ще им дадим. И дадаха ни по 30 долара. Пак е нещо. Да, тия 30 долара ние си купяме там сапуни, да, да, тук за децата и шоколадчета. И това беше. Та и при вас се е случило също. Да, да, да. Това съм жив свидетел. Където да отидем, все така крадат. Та за народната музика почнем да говорим. Едно време, знаеш, че най-много се цени нашата музика, пък ти, да, си свирил много народна музика. Да, да кажеш нещо, че си работил с всички, с Янка Рубкина, Калинка Волция, с всички. Свирил съм. На Тошо Кожухаров, той беше солист при нас в ансамбъла. При нас беше и Бинка Добрия в ансамбъла. Волчо Иванов, свари го няма. Не, той преди Тодор Кожухаров беше. Uh-huh. Много са минали така и през тази. После в шоу-бизнеса тук и Свиятската група, Славка Калчева, Кянарите. Ти си правил много песни за Славка Калчева? Славка Калчева, там има някои много точни попадения. Например, песента за тебе, сине, бели гълби, бяла чешма, камен на майсторе, майсторе, плачеща върба. Да, да. Доста. Имаш много правилни. Които са изцяло с белеците в областта на, да, на народната музика. И на народната песен. И така. Също съм правил и песни, народни песни, авторски също, които са в някакъв диско вариант, като аранжимент. И такива. Всъщност, всякакви опити. Да, да. Понеже така беше. Един албум, все пак, освен задължителната хитова песен, която обикновено е и за главната песен на албума, това е и с Гасня пламък на Райна, Нежни устни на Емилия, Ивана, 100 патрона. Много, те са много, много. Весела, Палаво око. Камеле истински, въж ли беше, кой беше това? Коя беше първата песен? Знам, на Камелия пак ти си откривателя, както и Десислава, знаеш. Камелия, мисля, че много е. Десислава и бяхме направили двамата 7 песни, нали? С тебе, първите песни. Даже бяха 12, ама 7 влязаха в албума. Така ли беше? Да, 12. Знам, че 90... 7 влязаха в албума. 97 година са пусна албума. Тогава ли? Да. Значи, аз бях на морето и те го пуснаха. И отделно Камелия, наистина ти направи първите две песни, уби всичко. Истински мъж ли беше първата? Първите 4 песни на Камелия бяха с 4 песни. Не, това е моя глас, това не е толкова важно. Ма истински мъж е това, не? Да. 4 песни, 2 балади и 2 бързи по сръбски кавър. Да. И си спомням на първото участие, понеже аз се водих в Нареченски вани. Тия 4 песни ги повтори 5 или 6 пъти. И състои ми на цялото участие, обаче народа се кефеше, не им омръзнаха. Да, да. Кво ли не е било? Всякакви случаи. Аз се спомням, като ходихме в Свиленград, нали бяхме и организирали концерт. По същия начин. Не, това не е. По същия начин, само тия песни се пяха цял вечер. Да, какво да правя.
Тук специално искам да поздравя Десислава, която за мен си остана и така певицата на ниво. Тя пее всичко. Имаше едно много интересно предаване. Всъщност една интересна компилация, където имитира и Глория, имитира и Камелия, имитира и Надка Караджова, имитира и Мира, имитира и Шакира. Обаче ги прави едно към едно. Между другото, аз съм човека, който и разделих името на две. Деси, да. Слава. Освен това и съм и кръстник на сина и на Мишо. Той вече е голямо момчето, скоро не съм го виждал. Да е жив и здрав и да радва много майка си. И баба жени. Дай Боже, дай Боже. Стефчо, ти си председател на Балканската академия за народните таланти, нали? Да. Може ли да ни запознаеш така с каква дейност се занимава тая академия, освен че помага на млади таланти, сега иваш, виждам, че доста хора записани и ще има и конкурса, но сега става пандемия, не знам дали ще се състои пак на другата година. Доста, да. Така че ако кажеш с какво се занимава, какъв е предмета на академията? Ами, подпомагаме всячески изпълнители, както споменах в началото на предаването, аз лично искам да организирам един курс по музикално продуциране. Неща, които никъде няма да се научат или да се прочитат. Защото българският пазар, казах, че е уникално специфичен. Това е много финна материя, за която се трябва много точен похват, за да има успех. Самият изпълнител може да бъде, също да си бъде продуцента, музикалният продуцент, но той точно трябва да знае къде какво да преследва. Какво, към кое да се старае, така че да успее. Но тук не влиза само музика. Тук можем да помагаме в областта на тон режисурата, на аранжорството. Тук можем да помагаме и на живописта, на хора, които искат да се занимават с живопис, с иконопис, с скулптура. И така, че сме на среща. Всички, които желаят, ще ни открият. По принцип, има ли мерекли, да. Могат да се реализират и могат да им помогнем. Разбира се, академията разполага с абсолютно доказани професионалисти в тези области, които ви изброих. Примерно, има десетки зографисани къщи от иконописец, скулптори, художници с собствени художествени галерии. Да, да. Така че бихме помогнали. Освен това, както ви изпоменах, много от хитовите песни подлежат на кавър версии, да им се направи ново измерение на песента с нов аранжимент, така че да се актуализира съобразно днешното звучение. Така че новите изпълнители няма да имат проблеми да си ги изпеят, но вече по един официален начин. Много лесно по този начин се класират нещата в шоу на музикалния пазар. Освен това и за клиповете няма проблем. Да, разбира се, 4K. Професионална видеотехника, да. С всичките му неща. Така че сме на среща, винаги можем да помогнем. Ние го и правиме, да. Но аз искам да дойдат и хора да се пристрашат от младите, тези, които са с възможности, защото всеки от наложените и той е тръгнал от нулата. Да, разбира се. От някъде по принцип, ти знаеш, певец на певеца не помага. Ами да. Както да, и музиканти на музиканти не помагат. Трябва да се платиш, да отиде да ти каже нещо. Затова, по принцип, нали, за най-чисто е кражба. Музикант лъка и той е същата работа. Да. Нали? Да, да. Свири някои украшения, някой го направил много добре. Ако нямаш достатъчно бърз слух и не можеш да го разгадаеш, не можеш да си го пуснеш на бални обороти, не знаеш какво да направиш и така цял живот. Да, има едни свирят много сладко, примерно, други не могат, това е стила, обаче... Спеенето е същото. Техниката на гласа е нещо много важно. Ами, да се надяваме, че ще имаме и нови срещи, където ще чакаме вашите въпроси, на които да им отговорим в по-разширен формат. Разбира се, аз съм казал, че може да очакваме и също да пишат с кои хора искат да се срещнем, да разговаряме, да научат те повече за тях. И всяка една такава среща обогатява представите за музика, за творчество, за всичко. А теб специално искам да те поздравя за решимостта да създадеш този формат, където наистина да покажем началото, да покажем кое е голата истина, както се казва. Ако искате да научите повече неща, обаждайте се, пишете ни. Ще ви обърнем внимание достатъчно. Благодарим. Благодарим.